Бразилия успя да постигне пълен обрат в последните минути срещу съставът на Япония. Парагвай успя да спечели след изпълнение на дуспи срещу съставът на Германия. Мароканците същото направиха срещу съставът на Нидерландия. Белгия след 120 минути футбол успя да постигне пълен обрат срещу Сенегал. И Египет успя да отстрани тимът на Австралия след лотарията на дуспите. Нека да видим по-подробно какво се случи в тези сблъсъци от 16 на финалите на световното първенство. Ако това съдържание ви допада, не забравяйте да оставите по едно харесване и да се абонирате за канала за още подобни видеа, защото световното започва с 8 на финалите. Предлагам да започваме. Първо отиваме на двубоят между съставите на Бразилия и Япония. Този матч от 16 на финалите на Мондиала се превърна в едно от най-емблематичните срещи до този момент. В първата фаза бразилците започнаха според своите очаквания, а именно с високо владение на топката. Отборът на Карло Анчелоти обаче запази състава си от последния матч в груповата фаза, докато японците обаче излязоха с 5 защитници и много компактна средна линия, което почти напълно затвори пространствата между линиите. От следващата фаза до 30-та минута, въпреки владението на топката от страна на бразилците, 2/3 от топката, бих казал, самураите изглеждаха по-спокойния тим. Те чакаха грешката и може да кажем, че разчитаха на бързи преходи в атака. След загубена топка или по-скоро загубена грешка в центъра, Кайшо Сано в 29-та минута получи пространство, преодоля Каземиро и с прецизен удар в далечния ъгъл успя да открие резултата, което остави никакви шансове за спасяване от страна на Алисон Бекер. От следващата фаза до края на полувремето, след гола на японците, Бразилия увеличи темпото, но техните атаки им бяха предимно статични. Винисиус започна да влиза навътре от крилото, но около него почти имаше поне 2-3 от японските защитници. След почивката какво обаче се промени в състава на Бразилия? Те промениха своя ритъм. Вместо да разиграват, те започнаха да атакуват много по-директно. Включително и включването на свежи футболисти внесе скорост и повече движения. Изравнителното попадение дойде след отлично центриране и силен удар с глава на Каземиро в 56-та минута. Любопитното, което всеки се пита, е, че той беше най-критичният футболист заради грешката за гола на японците, но успя да се реваншира с изравнителното попадение. В последните 30 минути обаче матчът се игра почти в половината на самураите. Те владееха топката продължително, изпращаха повече центрирания, печелиха вторите топки, но Япония вече трудно излизаха от собствената си половина. И тяхната основна цел бе да удържат равенството, за да играят още половин час футбол или по-просто казано 2 по 15 минути. В добавеното време обаче японците загубиха топката пред собственото си наказателното поле. Бруно Гимраеш запази спокойствие, изчака момента и с успешен пас към Габриел Мартинели в 95-та минута, който донесе победата за отбора на Бразилия. Това бе награда за Бразилия за постоянният им натиск и удар за японците, които на секунди от историческото си класиране към 8 на финалите. Тук идва следния фактор. Защо Бразилия спечели? Те спечелиха с по-голяма дълбочина в състава, успешни промени от пейката, по-висок натиск след почивката. А защо Япония загуби? След 60-та минута те почти изцяло се отказаха от атакуващ футбол. Вместо да търсят още попадения, или по-просто казано след изравнителния гол на Каземиро, вместо да търсят още голове, те бяха затворили центъра и просто се затвориха. Като заключение, този двубой ни показа две различни лица. Япония изигра почти безупречно първо полувреме, но не успя да удържи на натиска на Бразилия. А пък Бразилия демонстрира търпение, по-дълбока и дълга пейка и индивидуална класа, която в крайна сметка наклони везните в тяхна полза. Сега преминаваме към следващият матч, където Германия се изправеше срещу тимът на Парагвай. Матчът между тези два отбора ни предложи всичко, което един елиминационен двубой може да даде всичко. Темпо, тактическо надлъгване и други моменти. В първата фаза Германия наложи висока преса още след първия съдийски сигнал.
Полузащитата контролираше темпото, а крайните защитници се включваха активно в нападение. Колкото до парагвайците, те не се притесниха от инициативата на своя съперник и дори останаха верни на своя план, а именно компактна защита и бързи контратаки. От фазата от 16-та до 35-та минута обаче немците създадоха добри възможности, но липсваше точния завършващ удар. Докато техният съперник от Парагвай постепенно започваха да изнасят играта по-смело и да създават няколко опасни ситуации след статични положения. До края на полувремето обаче Хулио Енсисо в 42-та минута успя да открие резултата в полза на Парагвай след отлично центриране и той бе точен с глава, за да направи резултата 1-0. До почивката Германия не се отчая. Те се опитаха да изравнят бързо, но без успех. Докато вече на старта на второто полувреме Бундестима започна много по-агресивно. И само 9 минути след съдийския сигнал за старт на второто полувреме, Кай Хаверц в 54-та минута изравни резултата. След гола обаче, какво се промени? Немците останаха по-силният тим. Парагвайците се прибраха в собствената половина и разчитаха изцяло на контратаки. В последните минути Германия пропусна няколко отлични шанса да си реши двубоя. И в крайна сметка трябваше да се играят допълнителни 30 минути, за да се определи крайния победител. Те преминаха обаче в сериозна физическа умора. Немците продължиха да владеят повече топката, но Парагвай се защитаваха организирано. Техният вратар Орландо Гил направи няколко важни намеси, които запазиха равенството и това трябваше да се решава чрез така наречената лотария на дуспи. Където, в крайна сметка, при изпълнението на дуспите, Парагвай показа изключително спокойствие. Гил спаси 2 немски дуспи, докато решаващото изпълнение за парагвайците бе реализирано от Хосе Канале, който донесе историческата победа с 4-3 при дуспите и класиране напред. Първият плюс за Германия е, че имаха доминиращо владение на топката, повече създадени голови положения, добра реакция след изоставането си и силно второ полувреме. Но започваме с минуса, който е ниската ефективност. Освен това, пропуснати чисти положения и недостатъчно концентрация при дуспите, както и липсата на спокойствие в решаващите моменти. За Парагвай какво мога да спомена? Първият плюс за тях е, че имаха отлична тактическа дисциплина, компактна защита, висока ефективност и при дуспите какво мога да кажа? Безупречни дуспи. Минусът е, че имаха малко владение на топката, дълги периоди под натиска на немците, ограничен брой създадени положения. Сега, като заключение мога да кажа, че Германия бе по-активният и по-атакуващият отбор, но не успя да вкара това превъзходство. Парагвай показа впечатляващата организация, характер, устойчивост под натиска на немците. И благодарение на отличните намеси на Орландо Гил и победния удар на Хосе Канале при дуспите, Парагвай заслужено се класира за 8 на финалите. Сега продължаваме към двубоя между Нидерландия и Мароко, който бе един от най-драматичните мачове на световното. В първите минути мароканците пресираха смело и принудиха нидерландците към няколко грешки при изнасяне на топката. В първата фаза от 16-та до 30-та минута африканският тим владееха инициативата при опасни положения, докато лалетата разчитаха повече на постепенни атаки. В следващата фаза до края на полувремето стражът на Нидерландия Барт Вербрюген направи няколко ключови намеси и запази 2 нули до края на почивката. След почивката, ротациите на Роналд Куман, неговият тим започна да играе по-вертикално. Именно Коди Гакпо използва едно от малко чисти положения и откри резултата в 72-та минута. След гола на нидерландците обаче какво се промени? Мароканците поеха пълния риск, вместо да се отчаиват, те решиха да наложат натиск, който с всяка минута бе възнаграден в тяхна полза. И точно в добавеното време на косъм Нидерландия да си гарантира класиране към 8 на финалите, Иса Диоп в 91-та минута
изравни с удар с глава в добавеното време и трябваше да се играят и там продължения. В първите продължения мароканците изглеждаха като по-свежият отбор, докато нидерландците изпитваха доста затруднения при изнасянето на топката и все по-често разчитаха на дълги подавания. Въпреки няколко добри положения и пред двамата вратари, и пред Бону, и пред Верт Брюген, нов гол не падна и трябваше да се насладим на дуспи, където няколко пропуска и от двата отбора. Започвам именно и с капитана Ашраф Хакими, който пропусна една от дуспите за мароканците, но това не беше фатално. Най-фаталното беше решаващият момент, когато Ясин Бону спаси удар на Кресенсус Съмървил. След това Исмаел Самбари успя да реализира поредната дуспа за 3-2 и да гарантира класирането на мароканците към осми на финалите. Първият плюс за Нидерландия е, че имаха добра организация след почивката, голям принос от Колди Гакпо и страхотна игра от Верт Брюген, както и повишено темпо през второто полувреме. Но минусът е, че имаха слаба първа част, загубена концентрация в добавеното време и недостатъчно ефективност. И най-фаталният минус – пропуските при дуспите. За мароканците първият плюс е, че имаха отлична организация, както и вяра до последната минута и силен мач на стража Бону, опасни атаки по фланговете и по-здрави нерви при дуспите. Минусът е, че имаха липса на ефективност, пропуснатата дуспа на Ашраф Хакими и периоди с по-ниско владение на топката. Като заключение обаче, мога да кажа, че мароканците за пореден път ни показаха, че техният успех не е случайен. След като изоставаха в резултата, отборът ни демонстрира характер, изравни чрез Иса Диоп и запазиха самообладание при дуспите. Нидерландците бяха на минута от класиране, както споменах по-рано, но изпуснатото предимство и те не намериха отговор на психологическия подем на своя съперник. Благодарение на Бону и Сайбари, мароканците заслужено се класираха за следващата фаза на турнира. Продължаваме с следващия двубой, където отново щяхме да гледаме матч между Европа и Африка. Белгия и Сенегал е следващия двубой, като този двубой ни предложи всичко, което футболът може да ни даде. До 15-та минута Сенегал започнаха без притеснение и веднага наложиха своето високо темпо. Африканският тим пресираха още в половината на белгийците, което доведе до няколко грешки при изнасянето на топката. За Белгия те разчитаха постепенно при изграждане на атаки, но липсваше скорост между халфовете и нападателите. От 16-та до 35-та минута Сенегал започна да намира свободни пространства зад белгийската защита. След добре организирана атака, Хабиб Диара в 24-та минута успя да открие резултата. Неговият гол бе напълно заслужен, тъй като Сенегал изиграха по-агресивно и печелиха повече единоборства от своя съперник. До края на полувремето червените дяволи опитаха да реагират чрез повече владение на топката, но техните атаки завършваха с неточни подавания. Сенегал, какво мога да коментирам? Те спокойно си контролираха ритъма и се прибраха на почивката с аванс. След почивката Сенегал започнаха още по-силно. Дори Исмаил Асара в 51-та минута след чудесна атака успя да покачи на 2-0 за африканския тим. Това постави Белгия в изключително трудна ситуация. От 60-та до 80-та минута наставникът Руди Гарсия предприе офанзивни смени. Именно появата на Ромело Лукако промени начина на игра. Повече центрирания, повече физическа борба, по-висока линия на защита и постоянен натиск. Докато сенегалците постепенно започнаха да се прибират прекалено дълбоко. И в последните минути Ромело Лукако успя да се разпише в 85-та минута, за да намали до 1-2 и психологическото предимство за Белгия, докато 4 минути по-късно, в 89-та минута, Юри Тилеманс след бърза комбинация успя да изравни и Сенегал изпусна този аванс да си подпечата класирането напред. След равенството Белгия вече изглеждаше като по-свежият отбор, докато африканският тим вече изпускаше и изпитваха физическа умора. Решаващия момент
дойде след като съдията бе извикан да гледа ситуацията чрез системата за видеоповторение и отсъди Дуспа в полза на белгийците, където Тилеманс в 125-та минута бе точен и секунди по-късно бе свирен последния съдийски сигнал. Сега, първият плюс за Белгия е, че имаха смелост след изоставането си, отлични резерви, както и лидерската роля и по-добра физическа подготовка в края. Но минусът е, че имаха бавна организация през първата част, лесно допускаха контратаките и неубедителната защита. За Сенегал обаче, първият плюс е, че имаха отличен пресинг, добра скорост, компактна защита и опасни преходи. Минусът: намалиха своята физическа интензивност, загуба на концентрация след аванса, който имаха, и фаталната допусната Дуспа. Като заключение мога да кажа, че Белгия се класира благодарение на силния натиск и ефективните смени, както и по-добрата игра в решаващите моменти. Докато Сенегал, те ни демонстрираха организиран и смел футбол в продължение на голяма част от матча, но не успяха да запазят преднината си в своя полза. И завършваме с най-интересния двубой, който противопоставяше отборите на Австралия и Египет. Срещата от 16 на финалите ни предложи много повече тактическа битка, отколкото голово шоу. Австралия започна по-активно и още в първите минути създадоха много опасности. Но въпреки този натиск, именно Египет откриха резултата с гол на Емам Ашур в 13-та минута след центриране от статично положение и се измъкна между защитниците и с глава успя да се разпише. Този гол промени ритъма на двубоя, като дори Египет се прибра по-дълбоко и започнаха да разчитат на контратаки. След гола Австралия вече почнаха да владеят повече топката, но трудно намираха свободните пространства, докато Египет бе отлично организиран в защита и допуснаха малко чисти положения пред своя вратар. След почивката Австралия излезе много по-агресивно и след опасно центриране топката се отклони, забележете, в Мохамед Хани в 55-та минута, който в крайна сметка се отчете като автогол на Хани. След изравнителния гол Австралия продължиха да атакуват, докато фараоните разчитаха на бързината на Мохамед Салах и преходите в атака. И двата отбора имаха възможностите за победен гол, но и двамата вратари се намесваха решително. В първото продължение темпото спадна заради физическата умора на двата тима. Австралия бе по-смела в атакуващ план, но оставяха пространства зад защитата. Египет няколко пъти достигаха до опасни контратаки, без да ги завършат успешно. През второто продължение, двата отбора започнаха вече да правят планове относно предстоящите дуспи, отколкото да търсят победен гол. И в крайна сметка точно това се случи. Гледахме дуспи. При дуспите Египет ни демонстрира изключително спокойствие. Особено впечатляващо бе изпълнението на Мохамед Салах в стил Паненка, докато за Австралия само двама успяха да се разпишат при дуспите, а другите двама ги пропуснаха. Първият плюс именно започвам с Австралия, където от тях видяхме по-добро владение на топката, по-висока интензивност през второто полувреме, добро пресиране и повече положения. Първият минус е, че видяхме малко положения пред гола, проблеми срещу статичните положения на Египет и, както го споменах, две пропуснати дуспи и смяната на вратар, който в крайна сметка не донесе никакъв резултат. За Египет първият плюс е, че имахме отлична дисциплина в защита, опасни статични положения, както и спокойствие под напрежение. И най-вече безгрешни при дуспите. 4 от 4. Минусът е, че отстъпиха инициативата доста рано, малко положения след почивката и най-фаталният автоголът на Мохамед Хани, който вкара този двубой в продължение и дори в дуспи. Като заключение, това бе един от най-драматичните матчове в елиминационната фаза, като Австралия остави добро впечатление с своята борбеност и с реакцията си след изоставането си рано. Но липсата на ефективност и техните грешки при дуспите се оказаха фатални, докато за отборът на фараоните те ни демонстрираха една зрялост, тактическа дисциплина
и самообладание, което им донесоха историческо класиране към следващата фаза. Това беше от мене, благодаря, че гледахте и да се надяваме на още интересни матчове от Мондиал 2026.